С пропуск за двама за най-новия филм на световно известният германски режисьор Вин Вендерс ще се добият доброволците, които ще се включат в кръводарителската акция Дари кръв, вземи билет. Кампанията се провежда за трета поредна година във Варна по идея на БЧК, Центъра по трансфузионна хематология и Медицинският университет. Целта е да мотивира младите хора да станат доброволни кръводарители, да повиши информираността им по темата и по този начин да се намали недостига на кръв на национално ниво, а благородният им жест да бъде възнаграден с безплатен достъп до културно събитие. Филмът на Вендерс Папа Франциск, човек на думата си, е посветен на главата на Римокатолическата църква и извършваните от него реформи. Лентата вече беше представена на редица реномирани кинопрояви. Нейната прожекция във Варна ще се състои на 13 юни, като е част от Международният фестивал на червенокръските филми. Първата кръводарителска акция от кампанията Дари Кръв вземи билет ще се проведе на 31 май, петък от 16 часа в сградата на Бечака на улица Братя Шкорпио в центъра на Варна.